Това видео може да бъде полезно за всеки един от вас, който е решил да закупи електрически ударен гайковерт. Ще представим 3 модела на Райдер. Първия е AW01. При него има голяма мощност от 900 W. Предлага се в куфър. Пускането не може да бъде регулирано, както и оборотите не се регулират. Камерите, с които се предлага 17, 19, 21 и 22 мм. Същите камери се предлагат и с следващия модел AW02. Той е с мощност от 420 W. При него има регулиране на оборотите. Максималният завъртащ момент е 400 Нм при него. При първият беше 500. Третия модел, който е най-силен на Райдер, това е AW03 с мощност от 1200 W и с 500 Нм сила на завъртане. При него също няма регулиране на оборотите. Тук той се предлага с по-голями камери. 19, 21, 17 и най-големия при него 23. Надяваме се, сме ви били полезни.